Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 30-я псалм. Ще те превъзнасям, Господи, защото Ти си ме издигнал и не си оставил неприятелите ми да тържествуват над мен. Господи Боже мой, извиках към Теб и Ти ми си ме изцелил. Господи, извел си от преизподнята душата ми, опазил си живота ми измежду онези, които слизат в рова. Пейте на Господа, свети и Негови, и възхвалявайте святото Му име, защото гневът Му е само за една минута, а благоволението Му е за цял живот. Вечер може да влезе плач, да пренощува, а на сутринта иде радост. Аз благоденствието си казах, няма да се поклатя до века. Господи, с благоволението си Ти ме беше поставил на твърда планина. Скрил си лицето си и се смутих. Към Тебе, Господи, извиках и на Господа се помолих. Каква полза от кръвта ми, ако сляза в рова? Пръстта ще те славослови ли? Ще възвестява ли истината ти? Послушай, Господи, и се смили над мен. Господи, бъди ми помощник. Превърнал си плача ми в игра за мен. Съблякал си ми вретището и си ме препасал с веселие, за да ти пее хвала душата ми и да не млъква. Господи Боже мой, довека ще те хваля. Амин. Нека да чуем сега и Псалм 133. Ето колко е добро и колко угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата, Ароновата брада, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската руса, която слиза на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението, живота до века. Амин. Нека да чуем и размишлението от ежедневното молитвено ръководство Духовна манна за днешния ден, понеделник, 7 юни. След като едно от моите размишления беше публикувано в унгарското издание на Духовна манна, получих писмо. Беше от 86 годишна жена, която го беше прочела, беше забелязала, че живее близо до мен и искаше да се срещнем. От онзи ден започнахме да общуваме, като се чувахме по телефона или си пишехме. Един ден Духовна манна публикуваха друго мое размишление. Там разказвах за лагер, където носехме различен цвят лентички, децата оранжеви, възрастните зелени. Пишех как всички растем духовно и аз се питам кой цвят лентичка съответства на моето духовно развитие. Дали зелената, в знак на това, че раста във вярата. В този ден моята приятелка ми се обади и ми каза развълнувана. Разбрах посланието ти и исках да ти кажа, че съм си вързала зелена лентичка. Какво чудесно уверение! Аз също си сложих такава, за да ме насърчава в духовния ми път. Вярвам, че Бог се радва, когато споделяме своите свидетелства. Споделянето усилва вярата ни, насърчава тези, до които достигаме. Небесни Отче, благодарим Ти за братята и сестрите във вярата. Помагай ни да не пропускаме възможност да споделяме Твоята любов с хората. Амин. Мисълта за деня е, кой има нужда да чуе моето свидетелство днес? Нека да се помолим. Всемогъщи Боже, богат на милост, ние се отдалечихме от Твоите пътища и се заблудихме като изгубени овце. Ние следвахме желанията и страстите на собствените си сърца. Ние съгрешавахме против Твоите святи заповеди. Много от делата, които вършихме, бяха грешни, а доброто, което трябваше да правим, пренебрегвахме. Господи, смили се над нас. Съживи с Твоята милост всички, които разкаяни се прекланят пред Теб. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.